When I was very little, my father was a railroad worker. Там беше кантонер, един кантон. Аз още от малък помня тя години, като дойдем тук, майка ми е тук от Кукорева. When I was very little, I still remember those years. My mother is from here, from the village of Kukerova. А баща ми е от Ханово, на друго село. And my father is from Hanovo, a И different village close аз съм by. роден в Ханово. I was born in Hanovo. Там бяхме, нали, той беше там няколко години работеше. He was there as a worker for a few years. Аз, като дойдем на сбор тук, тя година имаше много, нали, нашите села тук, сборови, те наречените събори, сбор. When we would go here for a festival, we would gather in many different villages. It was quite a common occurrence. Имаше едни мънички свирки, такива, ако си виждал дудук, дето го има в Северна България, There's така. little whistles this size, if you've seen duduk, like in northern Значи, area. и с него първо, аз, защото много, имах просто много жажда за такова нещо. And with it I started because I had a lot of thirst for this thing. И с него, когато започна самичък, сам самук, значи свиря той самъча, той и напипам там нещичко, почна постепенно. And whatever I started, I did by myself. Something here, something from there, I touched something here, and then После- slowly, gradually, by myself. После вече, като се върнахме в моето село Хано, Then later, when we returned to my village of Hanovo, трябваше да тръгвам на училище. I had to go to school. И там вече малко позабравяхме такива свирки да свирим, защото трябва да уча. So we forgot a little bit about these whistles there because, you know, I had to study. Започнах тогава да правя самичък, да си майсторя свирки такива от слънчоглед, от корена долу. I started to make my own whistles from the roots of sunflower plants. Или пък от балдаран, масурите, ето бабите ги използват да навиват там. Преждата, Or Вие сте from, млади, не знам дали го or знаете. for instruments for weaving with wool. Направя тук, изчистя го, I take пробия it, се clean it, дупките make тук some holes, и почвам да надолу. and start blowing. Той бяха няколко години, докато отида до 5-ти клас. Тъй се занимавахме, няма как, не помня, аз бях много мираклия за акордеон първо. Those were a few years until I turned 5th grade. I very much wanted to play the accordion initially. Молях моите родители на времето тогава и към искам, нали, но бедни хора, няма как и And I begged my parents at the time, please, I want an accordion, but you know how it is. There were poor people, there was no way. в 5-ти клас още беше през зимата. Имам един мой вуйчо от тук, идват на гости в Хано. In 5th grade, during the winter, one of my uncles came here as a guest from Hanovo. И той ми донесе тогава, не знам откъде беше я взел, една овчарска свирка. And he brought, I don't know from where he got it, but he Yeah. brought me a shepherd's whistle. Тя е толкова дълга. It's this Е long, така. like this. Тук отгоре имаше 6 дупки, 6 Here on top there's и 6 отзад holes, една, 7. and behind it 1, 7. И аз започнах тогава с нея. And I started with it. 5-ти, 6-ти клас, за 2 години свирях с нея. Grade 5, grade 6, 2 years I played with it. Каквото ми попадне. Whatever came. I played Когато with чуя that. по сватбите, дето свирят музиканти там, на времето много сватби се правяха. Whatever I hear from the musicians, because there was a lot of weddings happening. Whatever I hear at the wedding, I'd play. Докато през лятото бях завършил 6-ти клас и вече 7-ми клас трябваше да съм на есен. During the summer, I had finished 6th grade and I had to be in 7th grade next year. Беше ми дошъл на гости в Хано на моята майка баща й. My mother's father, my grandfather, had came in Hanovo as a guest. Той се казваше дядо Добри. His name was Дядо Добре. Да. И в момента, защото тогава нямаше радио, телевизори, имахме едно, му казваха радиоточки. Because there was no radios or televisions, we had one radio station, Radio Dot. В момента свирише Никола Ганчев. And Nikola Ganchev was playing on the Не си radio. спомням точно какво беше, но аз с захлас слушам и те, защото си говорят, аз ги спря да ни говорят, да мога да слушам. I don't remember what he was playing, but since they were talking, I told him to stop talking so I could listen to what he was playing. И после, като свърши Никола Ганчев, тогава дядо ми ме попита,
Гоша, искаш ли да ти купя кавал, дядо? And then when Nikola Ganchev stopped playing from the radio, my grandfather asked me, Goshe, do you want me to buy you a kaval? И аз, нали, съответно отговорих, че искам. And then I naturally said, yes, I want, И се зарадвах. and was very happy. И в Ямбол имаше един майстор, бай Георги му казваха, Шолек. There was one master kaval maker in Yambol. Той правеше кавали и гайди. He made kavals И and idols. моя дядо при него го поръчал Как първия се ми казваше? кавал. Как се казвал? Бай Георги се казваше By майстор. Georgi. By Georgi was the name of the master. Той ми поръча кавал, ми кавал, по-малък от тоя. Кавал обаче по-малък, He нали? ordered a kaval in E, a smaller kaval than this. И след около 2 месеца ми го донесе. And 2 months later, he brought it to me. Беше голяма радост от моя страна. It was a big Беше happiness загънат from в my кърпя part. там. It was И- in a towel wrap. Аз като го взимах вече, с него не се разделих. And when I Просто took it, I never separated from it. имаше моменти вечер, като там пак, нали, като чуя нещо, аз много исках да слушам по сватби как се свири. There was moments because I wanted to listen at weddings how they И- played. Като се върна вкъщи, съм мръкнал, аз взема кавала и почвам да свиря. When I would return home, I would take the kaval and start playing. Много пъти моите родители почват да ми се карат, стай кавала вече, вече, написали си домашните там. Very many times my parents would start scolding me and say, "Come on, leave the kaval alone. Have you written your homework? Come on." Тъй, че при мен нещата са просто Бог ми е дал дарбата, която не стои мирна в мене. So with От me, малък. this is how things stand. God gave me the gift which doesn't stay settled in me. Тогава по стечение на обстоятелствата в моето село нямаше 8 клас. It just so happened that in my village there was no 8th grade school. Съседното село Тенево The next village over, Tenevo, отидах да уча 8 клас, там попаднах при майстори каваладжи. I went to study 8th grade there and fell upon master kaval players. Там имаше един най-добрия майстор, дядо Димо Годжуков се казваше. There was one master Другия. called the best, Grandpa Gujukov. Другия, в който живях, първо беше бай Стефан. There was also a Mr. Stefan. И след 8 клас, And after grade 8, тогава на, как да го кажем, просто на мода, ставаха, нали, за трактористи, шофьори, мъжете обикновено тя because it години. was popular, for men to become tractor drivers. И аз се записах, ме приеха в Черпан, имаше машино-тракторно училище. There was in Chirpan, the next city, there was a school for tractor drivers. Професионално A училище. Да. professional school. Такова, завърших там, там се срещнах първата година още с един много голям каваладжи от Пловдив. I graduated there and met a big kaval player from Plovdiv there. Казваше се бай Слав Драгански, беше пожарникар, His name was офицер. Mr. Slav Dragansky and his profession was a fireman. Той пожела да ме чуи, нали, аз бях срамежлив, ма пак He посвирях. wanted to hear me. I was shameful, but still I played. И той ме хареса и той на мене ми служише като трамплин, всяка една среща. He Просто liked да. me, and this to me was like a trampoline. Every meeting with him just shot me up. После като завърших метеото, Then when I Продължих. graduated, в Ханово имахме самодейност от читалището. I continued in the cultural center in Hanovo. Свирихме We had activities there, we played. казармата. Първата година бях едно той град сега, това Долничфлик. In the mandatory military service, I was in Dolnichevlik. Обаче после втората година те събираха кадри в ДНА Сливен, защото предстоеше някакъв фестивал армейски. But then the second year they were getting people together in Sliven because a festival was going to show up to happen. И тогава ме командироваха с заповед на командващ армията в ДНА Сливен. В Сливен служихме в една рота бяхме, пък ходихме в ДНА-то да репетираме. So they sent me by military order in Sliven, in a place called DNA. Какво е DNA? Дом на Народната армия. DNA is a house of the National Army. Културен дом ли е това?
Ами, това е армейски дом, като културен дом. И се събират такива. Имаше естрадни изпълнители, имаше театрали, имаше и такива наши. Културен дом за За армията, да. A cultural center for the army. Тогава Кидиков са там. They watched Дмитрий вместо Щерев, Кидико заедно И с на Жени. рота са. They are the same. И army. тогава пък имах честа да се запозная с мои колеги от ансамбъл Сливен. That's when I had the honor to meet some of my colleagues in the Sliven ensemble. Техният главен художествен ръководител Крум Георгиев се казваше. Their main cultural director, Krum Georgiev, Той подразбрал в ДНА, че в ДНА има такива като мене. Имаше едно момче, циганче, гадолар, че много добър гадолар беше от раздел. he found out that in the Army Cultural Center there were people like me. There was a really good Roma musician. Предложи на началника да нас взима в оркестра да помагаме. He offered the director to take us in the orchestra to help out. Те пък помагаха на нас, когато имахме излизанита, такива неща. And they helped us when we had to go. И там край тях също започнах много добри кавалджи, като Щелян Тихов беше. And that's where I met other very nice kaval players like Штелян Тихов. Димитър Йорданов, Да. Данчо Василев почина. Данчо Василев passed away. Тогава край тях много неща пак аз понаучих. Around them I learned again a lot of different things. Много искаше техният ръководител да ме остави в Сливен. Their director wanted to leave me in Sliven at the time. Но тук пък нашия тракийски ансамбъл тогава Ямбул, на нашия художествен ръководител бяха му казали за мене и те много така ревностно пазиха място за мене като са огромни. But here in Sliven, they very dutifully saved my place. They saved the place. И наистина тъй стана. And that's what really happened. Доволних се, постъпих веднага тук в ансамбъла и карах до... Тук вече много неща с ансамбъла. Той има, ансамбъл има танцов състав, хоров състав, оркестър, т.н. My army duty Почти всеки finished. окръжен град No, имаше And ансамбъл. then I entered here the ensemble. There was a choir, there was a dance troupe, there was a lot of different cultural activity. Like every main city had a lot of cultural activity. during those days. 23-4 години много музика мина през мене. 23, 24 years, a lot of music passed through me. Паралелно с това аз започнах да записвам с оркестъра на Българско национално радио. Parallel to this, I also started recording with the orchestra of the Bulgarian National Radio. Защото тук по принцип нямаше толкова време да се занимават с... Аз бях солист пак, ама едно нещо го свириш по 2 години. Because here I didn't have much time to И deal with the stuff, but here you would play one thing for 1 or 2 years. И просто нещата да той тъй стана, започнах с тях. И там с радиооркестъра направих доста записи. That's how things happened, and there with the radio orchestra I made a lot of things as well. Oh, phone's ringing. Спри го. This is how the phone is ringing. So, Което е? who is it? Той бе до 10-та година, 23-4 години направих в ансамбъла. Until the year 1990, I made 24 years in the ensemble. Получи се така, че получих един инфаркт. It so happened that I had a heart attack, И после лекарите предложиха, пенсионираха ме по болест тогава. and then the doctors retired me with sickness, by illness. Доста си помислех, наистина след 2-3 години се чувствах добре. Обаче лекарите не ми разрешиха да се върна да свиря. I really felt that 2-3 years later I felt better, but the doctors did not allow me to return to play again. А пък иначе аз пак им правих музика, като ми помолят за нещо, за танци, за друга музика. Просто съм участвал още на концерти, някога с тях е така, но между другото. But I also helped them out, like for concerts and things like that, but just once in a while, not regularly.
И така минаха години, втори инфаркт, с разни болести се занимавахме много време. And so years passed, second heart attack. I was dealing with several sicknesses for quite a long time. Бях попрекратил от 98 година, моята 50 годишнина беше тогава, бях попрекратил моята творческа дейност. So I had stopped my cultural activity. 1998 was my 50th anniversary of musicianship. Някак си по-пасивно е те от време на време. More passive, you know, once in a while. Обаче тук 2018 година But here, 2018, ми се обажда диригента на оркестъра на Българското национално радио Димитър Христов. the director of the orchestra of the Bulgarian National Radio, Dimitar Christov, called me. Да, взимали решение те да направят концерт изкуството на народните инструменти, по принцип беше за кавали. They made a decision to have a concert for the art of Bulgarian kaval playing. Да, скоро правяха ония ден на 10 за гайдерджи пък свириха. On the 10th of this month, recently, they made a concert for the bagpipe players. Пак беше в радиото. И тогава той ми послужи като нещо ми повдигна самочувствието, защото и колегите от радиото, те са по-млади. And this served to boost my confidence, because the colleagues in the radio, they're younger, and Просто почнаха да ме подканят. Дай нещо да направим, дай пак и аз... They started inviting me. Come here, let's do this, let's do Просто something again. аз имам винаги материали, винаги като ми хрумне нещо пише. И наистина викам, добре, тогава дадах на диригента 4 мои неща. I always have materials underhand, like whenever something comes to mind, I write it down, I notate it, so we gave the director four of my creations. Изпратих му ги там на него и Костадин Генчев кавалджията. I sent them to him and to Kostadin Генчев. The kaval player. Те си ги разделиха. They divided them. Единия направи двете, другия двете аранжимента. One made two arrangements, the other made the two other ones. И в 2019 ме поканиха някъде лятото, отида ми записах ги. And 2019 they invited me around the summertime somewhere and we recorded them. И той беше последното ми, което правя като солист в Българско радио, защото вече чувствам, че фразата някъде късам, вече не ми стига и въздуха, нали, не съм много влет. And that was my last thing I did with the radio, because sometimes I hear that my phrasing is off, my air runs out, and I'm not totally in perfect shape. И зато и сега мой колега Гадулар от ансамбъла, само че той работи другаде сега. That's why my colleague, Gadulka player in the ensemble, he works somewhere else now. Премести се тук да живее в Кукорево, купи къща. He moved here to play in Kukerova. He bought a house. И с другата ми колежка, тамбуристка пък от ансамбъла, And with another colleague of mine, a tambour player. създадахме ямбулска тройка. We made a Yambol Трио. triple. Oh yes, I saw these videos on Facebook. Yes. И винаги си... Той е видял тези клипчета във Facebook. Тук се творят. И тук правим и моя син пък поръча и техника, записваме, My son brought recording equipment, we recorded. пущаме в пространството, пращаме в радиото да се излъчват такива работи. We sent to the radio. И тъй, по-малко, защото да ви кажа, по принцип музиката до някъде забравяш болести. Little by little, because I have to tell you, Занимаваш. when you play music, you forget about illness and disease. Стане хубаво, свирим си, правим си записи. You feel nice, Вече you play, you make recordings. не ми позволяват силите, не мога да правим концертна дейност вече. My strength doesn't allow me to make concerts anymore. Там се изиска да държиш, да пътуваш, да правиш. Because there you have to hold, to travel, this, that. Просто вече тъй. А иначе съм канен много. Преди правях един конкурс в село Рудник, квартал на Бургас. But otherwise I'm invited left and right. Before they would have a contest in the village of Rudnik, next to Burgas. Посветен на Никола Ганчев. Той там е живял, израснал. To the honor of Nikola Ganchev, who was born there and raised there. И за такива неща ме канят за жури.
And for Ходи, things like this, they invite като me най-стария кавалджи. as the oldest kaval player to be a judge of these things. Тато и са нещата до сега и така, караме полейката, бавничко. So these are the things for now. We do things slowly, one at a time, gradually. Скоро то не е скоро, колко години мина? Едни So, момчета, not so. едни So how many years момчета ago тук, was Some boys here. те снимаха филм по поръчение на, сега го забравях, той доктора, Николай доктор го знае, They made a в film. Америка, правеше някакъв проект Кавал парк. Български Ivan the кавал. doctor was making some project called Kaval the Park. Kaval Park in the Той се US. наричаше той. Идваха момчета тук, Boys снимаха came ма, интервюираха ма тук. Took videos, took pictures, interviewed me. После ходиха и при другите. Then they Ама went to other people. този филм щеше да го носи, как се каже, що момче го забравя, вика, че готов. Обаче, нали, нещата с този коронавирус, не можа да дойде в Копривщица и не можа да видим нищо. They're supposed to bring this movie over, but we wanted to see what he made. But with the COVID crisis, the coronavirus, he couldn't come to Kukerova and we couldn't То не see беше anything ли from the нещо, movie. някаква причината? Не е ли защо, момче? Няма. Или се бърка? Забравихме И аз му забравях. Той българин, ма в I forgot Америка his много name. време. He's Bulgarian, but living in the States for a long time. Той правеше този проект. He made this project. Kaval Park. Ама, той се случи това, времената състои нещо, той искаше да дойде тогава в Копривщица се падаше и да се съберем всички кавалджи, да правим 100 кавала. It just so happened that times passed and they wanted to have all the Kaval players together and have 100 Kaval players. И да направим някакво събиране, нещо като симпозиум, нещо And to подобно. make a meeting, like a symposium, something. Нали, там всеки да каже мнението си за развитието на кавалджийството изкуство. So everybody could say something about the development of the Kaval art. Он не можа да се застои тази година, пак няма да, защото то е свързано с много хора от всякъде да идват и не се знае какво ще It стане. couldn't happen, and this year it won't happen again because it's connected with a lot of people coming together from different places, and things have gotten messed up. Така, So, I'm curious любопитен съм, because понеже you came to prominence during the communist era, станали сте известни по време на комунистическия период в България. and I'm wondering if you have any feelings of how the music was different during the communist times. И ми е интересно дали имате мнение, дали по някакъв начин е била различна музиката през комунистическия период. сега, по принцип, всяко нещо търпи развитие. In general, every single thing takes changes. Друго, когато се прави, както и сега се прави, те поддържат традицията в ансамблите. Everything Както undergoes Държавен development, just Филип like the Кутев, като Тракия Пловдив, поддържат. Там няма изкълчване на музиката и промени. in the ensembles, for example, Philip Kutev and Trakia, they don't change the music. It doesn't undergo changes there. Ама по-младото поколение, които свирят, правят сами музика с групички, But the young generation, which makes music те by itself започнаха, in bands, да правят, да наричат, че правят модерна музика. they like to say they make modern music. И до някъде някои правят сполучливо някои неща, хубави, And to an extent, some people make successful things, но в повечето случаи, като Теодосий Спасов, развалиха музиката. but in most cases, like Theodosis Spasov, they ruined the music. Защото той не беше вече българска народна музика, Because this is no longer Bulgarian national music, някакъв folk music. то джаз, то класика и такива неща. Sometimes jazz, А sometimes кавала- classic and such things. А кавала си е кавал. Той е предназначен за хубава българска народна музика. But the kaval is a kaval. It is intended for good Bulgarian folk music. Аз винаги съм казвал, който иска да прави други неща, да вземе флейта, да вземе кларинет, да свири в други оркестри. I've always said if somebody wants to play other music, he should take a clarinet, a flute, and play in other orchestras, Но не и с кавала. but not with the kaval.
Значи, аз винаги съм казал, когато ме питат и в радиото за мода в музиката, I've always said when както they ме ask me on the наричат, radio, for example, for fashion in music, as they call it, моя отговор е, че аз не признавам, няма мода в музиката. my answer is that I do not accept that there is no fashion in music. Музиката от преди 50 години, когато се изпълни както трябва от майстор, тя пак е хубава. The music from 50 years ago, when it's played by a maestro, like it should be, it's still good. Защото ако имаше на мода, то великите композитори като Бах, Бетовен, Моцарт, Чайковски щяха да ги забравят. Because if there was such a thing as fashion, the great composers from the classical time period would have gotten forgotten. А пак много оркестри, макар и интерпретират някога, продължават да ги изпълняват. And yet, many orchestras, Защото са although with велики. interpretations, they still do play them because they're great. Така е. It is so. Така е, Габи. Нашата музика, по That's what it принцип, is, Gabi. Our music in general, музиката е един много огромен океан. it is a huge ocean. И който не умее да плува, на гълта And отдай whoever се. can't float, whoever doesn't know how to swim, drowns. Особено нашата музика, много чест прави на такива като Джон Гибсън и много други има. Идва една година и от Норвегия едно момче при мене. Пак Very тъй. often people like John Gibson, there was one kid from Norway who came. Значи, нашата музика е много сложна по принцип. Той, който Our music is се very наеме complex. да свири, е много. Our music is very complex, and whoever tries to play it deserves respect. He's a big master. Така че ти отскоро свириш на кавал, So you are a kaval player from recently. но при тебе, ако искаш наистина да... Не, че ще ставаш професионалист, а дай Боже да станеш. But with you, if you really Защото- want to, not защото that you'll become a professional, but и let в God Америка- have... И в Америка има много състави наши. Там може да свириш, няма значение. Not that you'll become professional, but I mean, God willing, you can. There's a lot of our orchestras in the States as well. If you want, you can play there. Но трябва много желание, много ревностно да изпълняваш стриктно нещата, за да можеш да получиш правилна постановка и правилен тон. But you need to, with a lot of passion, a lot of jealousy, very strictly to play the things so you can get the proper technique and correct sound. Така е. Audio. It is so. Can we hear a couple of pieces and then ask a couple more questions? Може ли да чуем няколко парчета и после да питаме няколко въпроса? Ами, да. Well, yeah.